Здравейте, аз съм Тихомир Янев и ще се опитам да възстановя партиите си и да ги коментирам от турнира по Блиц, който играхме на 1 юни. Турнира беше организиран в ФМИ от шахматния клуб Ампасан, за което всички сме благодарни. Без да говоря повече глупости, ще започвам с първата партия. Бях с черните срещу Иван Минчев. Той се представи много добре на ускорения шах и забелязах, че играе много уверено в дебюта. И тъй като ще разказвам за моята гледна точка във всяка от позициите, ще завъртя дъската, както я гледах аз. Разиграхме защита Нимцович, което за тези от вас, които не знаят, първите 3 хода са D4, коня отива на F6, C4, E6 и на хода кон C3, който има идея да създаде мощен пешечен център, в защита Нимцович черните реагират с офицер на B4, свързвайки белия кон. Тоест в момента пешката на E4 би била незащитена и ако веднага бъде изиграна, аз мога спокойно да я взема. Това не се случи. Тук е много теория, тъй като не съм запознат с голяма част от нея. Аз играя основно на Блиц тази защита. Е един от непопулярните ходове, но напълно игрови и нормален ход. Тук можех да му сдуя пешките, това е съвсем друга позиция, но моето намерение беше да запазя повече фигури на дъската, възможно по-дълго, т.е. да има някакво напрежение повече по таблото, иначе позицията би се опростила много, а аз не исках това. На хода D5 той смени веднага, не е задължително и сега коня се появи на E2, което веднага ми подсказа, че този офицер от F1 няма да се развие по този диагонал, ами най-вероятно в бъдеще ще бъде фианкетиран. И в същото време вече няма смисъл да взимам коня на C3, тъй като той се пази от друг такъв, който ще го замени просто. Затова и рокирах. Последва G3 естествено. Още един полезен ход. Тук в тази позиция аз с черните ще се постарая колкото се може по-дълго да противодействам на евентуално построяване на пешечен център. В тази позиция белите имат идея в близко бъдеще да рокират. Пешката се придвижи до F3, E4, докато в това време аз трябва да намеря някаква адекватна контраигра. Най-често тя е по царския фланг, но преди това имам да развия няколко фигури, както виждате. Като, да кажем, офицера на C8, той е далекобойна фигура и може да се движи по целия диагонал. В момента неговото развитие не е спешно. Мнозина играчи черните фигури в тази позиция въртят този кон по един доста сложен и дълъг маршрут. За да стигне той до полето G5, трябва да освободя полето H7 от пешката. И се надявам, че ако успея да постигна тази дълга маневра, ще успея да тормозя черния цар. В позицията на белите има една слаба фигура. Това е офицера на C1, като белия много би искал да смени тези два офицера, тъй като това значително би облегчил играта му. С хода C6 аз построяваме на пешна верига. И само да вметна, че всъщност има и по-кратък маршрут за коня, ами той е през полето E6, за което трябва да благодаря на квартиранта. В тази позиция той рокира бързо. И тук аз направих една неточност, просто защото не ми беше съвсем ясна позицията, признавам. Офицера на F8, както го играх аз, реално има идея да се прехвърли на H6 и да създава натиск върху пешката на E3 в бъдеще. Но това е бавно и няма да успее на време, тъй като той веднага изигра хода F3 и ако сега реша да действам по моята първолинейна идея, веднага следва E4 и слабост на E3 вече няма. Освен това, най-глупавата му фигура изведнъж влезе в игра. Да не говорим, че тук вече се появяват заплахи от рода на E5 и трябва да помисля къде да върна коня. И изведнъж ще окаже много тясно за моите фигури. Нещо, което със сигурност никой не би искал да играе, толкова пасивна позиция без някаква явна контраигра. Затова в този момент
Осъзнах, че офицера може би не на F8, ами на D6 би стоял по-добре, макар че тук също имам някакви да кажем притеснения и те са отново свързани хода F3 и сега забележите, ако изигра един глед много естествен ход, цялата позиция буквално се разпада след E4, тъй като E5 е много силна заплаха, E5 плаши да вземе фигура и ако реши да сменя, което е още по-лошо, сега да кажем, че трябва да стъпя някои от двете фигури вече, тъй като няма на къде да ходя, следва настъпление и всъщност слаб съм тук, ето доста слаб тук, офицера ми скоро няма да види бял свят, да не говорим за топа, отделно белият топ влезе по страхотен начин, офицера заигра по големия диагонал, коня е готов да скача където си поиска и дамата се включи да ме напада общото навсякъде. Тук съм загубен според мен и компютъра предложи нещо интересно, да жертвам фигура с две пешки, което е според мен доста загубено, но тази позиция със сигурност ще съгласите, че фигурата ще си каже думата. Още повече тя е открита, белия няма някакви явни слабости, аз съм просто без фигура. И приятна игра. От тук нататък. Така. Осъзнах, че офицер F8 и въобще целият план тук с тия жълти стрелки е много бавен. И на хода F3 реших, че трябва бързо да спра хода E4. Както мога. Най-логично история да играе офицера на F5. Не допуснах, че той ще играе хода в партията, а именно G4. Просто ми се стори прекалено разхлабващо, но в същото време се оказа, че този пешчен вал е много мощен и държи изключително много полета и в момента не е ясно какво правя. Ако се върна на G6, например, то много хитро е коня да подскочи на F4 с много простата идея да ми плени офицера. И сега, ако реша да го спасявам, в някой момент ще трябва да бутна H6, за да освободя полето H7 за офицера, при което той просто ще придоре офицера и виждате колко грозно стоят тия пешки, абсолютно безидейни. На всичкото отгоре съм слаб по белите полета и противника има два офицера, естествено. Така че тази позиция е абсолютно неприемлива за мен. Затова видях, че тук на E6 офицера пречи на топа ми, тук пречи на конете и колкото и да ми е неприятно, трябваше да го върна чак тук, откъдето дойде. Тоест аз не постигнах абсолютно нищо. Не, всъщност това не е така, постигнах нещо. Сега на хода E4 виси новосъздадената слабост, ето тази. Сега мога да сменя и както и да вземе той, ще прибера поне една пешка за компенсация, което между другото на мен много ми харесва, тъй като тази позиция по нищо не прилича на онази, където трябва да жертвам фигура. Ще се съгласите. Така, в тази позиция той игра най-логичния ход, ами просто запази потенциалната жертва и сега отново иска да пробута в центъра, да си вкара офицера в игра и да ме изнесе от дъската. И да му мисля сега как да се спасявам. Тук най-сигурно беше според мен веднага да се контратакува в центъра, преди белия да е станал много активен. И сега колкото е странно, според мен хода е този. Казвам странно, защото вече веднъж местих тая пешка, но ако седя просто и чакам, нищо добро не ме чака. Освен това освободих много привлекателно поле за моя кон, където той ще може да сява някакво напрежение в центъра. И ако в момента той вземе, смятам, че тази свързка е много, как да кажа, привлекателна. Освен това, тая пешка винаги ще бъде мишена и още тук виждам някакви шансове или перспективи в моята позиция, нали, не съм напълно обречен. Въпреки че най-вероятно той ще блокира офицера ми и играта ще положи последния начин. И тук смятам, че белия, ако успее да развие офицера си от C1, ще получи някакъв превес, но в момента това не ми изглежда никак просто. Докато аз съм готов да включа офицера, да кажем тук, топа по C линия и евентуално дамата в подходящ момент да се насочи към коня. Това са просто някакви прости виждания. Разбира се,
конкретно трябва да се смята винаги, преди всичко. Та в тази позиция на хора H3, видейки идеята, не знам защо, аз играх пасивно. Просто G5, вярно, че е неприятна заплаха, т.е. иска да ми изгони коня, но аз трябваше да действам по-активно. Направих слаб ход H6 и на шахматен език ще го оценя с една въпросителна. Това ще го направих, не разбрах. Както и да е, H6 е слаб ход, просто защото губи време. Трябваше да действам активно. И това го осъзнах на следващия ход. Той не бързаше да отвори играта, а ми подобри значително положението на коня си. Вече тези два коня не се дублират, владеят повече полета. Освен това, след T4 ще бъда принуден да взема някакви мерки, тъй като E5 евентуално ще прати коня ми в трета глуха и в бъдеще тая пешка може да се придвижи напред, което буквално няма да ми остави никакви шансове. Затова тук в тази позиция ще ви дам един съвет. Ако позицията ви е трудна, не виждате някаква контра игра, по-добре жертвайте една пешка, жертвайте някакъв материал, колкото да ви стане по-ясна играта. Психологически това е много важно, за да имате и някакъв ясен план. И точно така постъпих аз в тази позиция. Дадох си централната пешка на D5, понеже закъснях да създам контраигра. И целта на това беше да получа някакви по-активни фигури и ще видите как веднага това ми се отплати. В тази позиция имам някаква компенсация за пешката, тъй като неговия цар е сравнително разхлабен. Тая пешка ще е проблем да се пази. Отделно този кон в момента не е добре защитен. Няма пешка. Коне без опорни пунктове се казва на пешки, които го поддържат. Кон без опорни пунктове е доста уязвим. Винаги, във всяка позиция. И естествено първото нещо, което ми хрумна е да го нападна. Сега, най-нормално, според мен беше той да отвори офицера си и да пази коня едновременно, като най-вероятно ще да развия последната си лека фигура и докато офицера стои вън от игра, смятам, че тук има някаква компенсация за пешката. Например, ако сега той реши да скрива царя си, което според мен би било добре, вече не е на свръзка и вече заплахата за белите е да защитят коня си с пешка, както трябва да е. Аз взимам веднага коня, за да отиграя поне пешката. И тъй като царя му е разкрит, смятам, че тук тази позиция, ако не смени офицер за кон, което най-вероятно ще ликвидира всякакви шансове за победа, тук мога да направя реми при добри обстоятелства. Така че и дамите бъдат сменени и тук единствено белия може да играе на победа, но обективно позицията е реми, всъщност конкретно имаме някакви много неприятни заплахи, така че анализа ми със сигурност не беше добър, но добре добихте представа за това колко бързо позицията се опрости и всъщност ресурсите за победа намаляват, но този примерен вариант показва, че въпреки че съм пешка назад, позицията ми никак не е лоша и не винаги трябва да гледате материала. Активността много често е по-важна, както и това колко е добре защитен вашия цар. В тази позиция вместо F4 той изигра кон на F4, което според мен се оказа решаваща грешка, но ходът изглежда много естествен и не се вижда на профилът как губи. Сега тук сивите стрелкички подсказаха, но въпреки всичко изиграя този ход, не се вижда как точно губи белия след отстъплението. Отговорът е изключително прост. Сега отново нападам топа и изведнъж се оказа, че той няма полета. Тези две жълти полета са бити от офицера ми. Единствено може да смени дами, но това няма да му помогне, тъй като сега топа владее това поле. И всъщност нещо подобно се случи в партията, в друга редакция. Той първо смени и опита се да избяга, видя, че няма накъде и се върна. Сега естествено аз прибрах качеството и тук жертвата на пешка всъщност ми се изплати, макар и все още да играе без две фигури, ето тези две. Оказа се, че и той има много проблеми. В момента тая свръзка е убийствена. Отделно не ми трябва точно един ход да си включа всички фигури. И нищо, че в случая той ме изгони от
първа линия, където моят топ се чувстваше страхотно, все още този офицер не може да види бял свят. И сега в тази позиция аз реших малко да помогна, имам предвид не буквално да помогна, просто да упростя играта след този ход. Всъщност аз искам да сменя неразвит офицер, но от друга страна да упростя играта, защото имам повече материал. Освен това, след смяната, евентуалната смяна, ще сложа топ на втора линия, където също не стои зле. Тази връзка е неприятна, отделно пешката е под удар. Сега ако реши да я пази, аз просто мога да подобря коня, след което дори топ да слезе на втора линия и най-вероятно това ще е края на партията. Та нещо подобно се случи. Аз продължих да активизирам моите сили. Той изигра един странен ход, коня назад, никаква логика, моят кон тръгва напред, царя и той назад. Сега вече имам заплаха върху офицера. Той тук явно беше вече отписал партията и изигра някакъв произволен ход. След новата грешка тук се предаде. Но, както виждате, моите фигури много бързо успяха да влязат в битката и това ми помогна, както и жертвата на пешка, но ако трябва съм честен, аз изпитвах доста затруднения в ето тази позиция, където моята игра далеч не беше толкова ясна, докато не я разкрих. И всъщност развръзката дойде неочаквано бързо в моя полза, нещо, което не очаквах. Въпреки всичко, смятам, че това беше една сравнително прилична партия за Блиц 5 плюс 2 минути, т.е. 5 минути плюс 2 секунди на ход. И надявам се това да е било полезно. Искам да задавате въпроси, някакви препоръки, тъй като съм новобранец и честно казвам не знам къде се намирам, а и не ми се получават много видеята. Така че надявам се да има още зрители за второто видео, което ще бъде посветено на втората ми партия. Надявам се да ги направя 7. До тогава, чао!